Премиерът на Македония Зоран Заев заяви, че откакто е встъпил в длъжност, не е общувал под каквато и да била форма с пеглеца Никола Груевски. Заев отхвърли твърденията, че е провел разговор с бившия премиер на страната преди бягството му в Унгария. Последният път, когато двамата са разговаряли по телефона, е било преди штурма на парламента от 27 април миналата година. Това добави Заев, цитиран от скопската медия Макс Факс. По-рано в някои македонски издания се появи информация, че минути преди да напусне Македония, Груевски е разговарял с сегашния премиер. Заев допълни, че е напълно запознат с разследването на Министерството на вътрешните работи и че сътрудничи с унгарските власти за екстрадирането на бившия премиер. Междувременно прокуратурата в Македония повдигна нови обвинения срещу Никола Груевски. Той вече беше осъден на 2 години затвор за злоупотреба с власт, но избяга от страната и получи убежище в Унгария. Сега той е обвинен в незаконно финансиране на партията си ВМРО ДПМНЕ в периода 2009-2015 година.